Здравейте, дами и господа! Днес ще играем на Dream Legends 2016. Започваме с тази велика игра. И ето, както виждате, ще играем приятелски матч срещу Рома. Сега искам да покажа моя величествен терен. Чакай, това защо не е правилно? Ако знаете колко високо трябва да бъде. И толкова. Колко струва? 499, аз нямам толкова. Добре. И ето виждате са моят отбор. Виждате напълно енергия. И да започваме нашия приятелски матч срещу Рома. Очаквам да ги видим. Искам да видя и както са гледал съм. Off we go. Let's hope for some goals then today. Lead wide. Tackled by Maicon. Janic. Oh, great tackle. Oh, that was close. Gets the shot in. Oh, that's just off target. Absolutely perfect evening for a game of football. Shoots! Може да се направи. Това беше супер глупаво. Добре, повтори го. Keeper sends it long. What a lovely cross-field pass. Misguided his run. Да, така ще има много засади, защото това е моята стратегия да избивам с глава напред. Oh, and dispossessed there. Sends it forward. Defenders are looking to... That's a great ball in. Мимо. Това беше тето. Добре, защо му чакайте малко. Няма да ме да скучам. Рома ми вкара. Let's see that once again. Fantastic finish. Well deserved. That goal's been coming, and there are surely more goals to come in this match. And the referee gets the game going again. And with the defender now. Този, който ми е сега, ще ми стане резервен. And he stayed onside. Oh, great tackle. Корнер кик. Да беше да. Gets the header in. Catch by the goalkeeper. Ако не бях го вкара. Добре, ето центриране напред. Оп. Да ви кажа, аз доста центриране, аз съм по въздуха. Добре, хайде. Центри гън. Центри надолу, бъдай. Добър пас. И гол. Естествено ще го вкарам с тази Honda, моята Honda, Hyundai. Този човек ми е вкарал поне стотици голове. Като ходих в Англия, играх доста пъти матч и да кажа, беше супер готин. Добре, пак ми даде реклама на някаква игра за PlayStation 4. Сега те ще пускат. На тази страна май бях по-добре. Ей, бахки! He's knocked it long. Here's Kane. And this is Kane. Chesney saves. Този се казва Кейн. Maicon gets it clear. Къде бе? Аз съм по
центрирането. Добре. Here's Manolas. Ай, вземи му тази тъпа топка, бе. Аре, е така. Хоп, пас, хоп, хоп, пас. Хайде. Oh, that was close. He goes for goal. Good save by the goalkeeper. Oh, great tackle. Троуин. Добре. Да, хайде. Manolas with a tackle. Pjanic. По-бързо. Salah. Само. Oh, he did really well there. Дъх, стопах ми за тук. And he's back in possession. Shoots. Да. Не успяхме. He's knocked it long. Ме топката, дай. Що Must каза? find his run. He's well Хонда, offside. заспива Хонда. Защо да... Sends it long. It's with the striker. Хонда сигурен съм, че никога не удар. Заспива така. What a well-timed tackle. Добре. Дай тръгни напред, да не ми стой пред хоя. Така. Браво. The assistant's kept his flag down. He's onside. Oh, it's a clear chance. На празна врата си не пише. Нямато така му за петния гол. Sends it forward. Браво. Ще има за себе. Gets the shot in. Good effort there. Let's see that one again. Удари поне гол да. И да, нека да първо да се поговорим за матчовете от истинския футбол. Oh, and dispossessed there. Great tackle. Вчера даваха Реал Мадрид Манчестър Сити. За тази чест аз взел за Манчестър Сити, защото That's full time. виждате сега стана испански финал. Нали Атлетико Мадрид биха Байер Мюнхен, неочаквано. Still a lot to play for here. Both teams want to avoid a И penalty като бият и Реал Мадрид, какво става? Let's hope for a Испански. few goals. Доста пъти става испански. Това не ми хареса. Oh, good catch by the keeper. И да. Така че аз няма да гледам финала. Forward from the Защото keeper. Реал Мадрид ще ги бият. Да. The assistant's да. kept pulls the trigger and it's saved by the keeper. And that's gone out. Корнер кик. Но вратарят на Манчестър Сити е доста добър всъщност. And this is Kane. Това гол, Chesney дето saves. го вкараха, He беше... has a threat from distance. Да ви кажа, аз не съм го гледал по телевизията тази година. Аз се връщах от София. Като отидох, като пристигнах на летището в София и го чух и чувах мач по радиото. И имаше автогол. Роналдо пропусна няколко удара на вратаря. Но нищо, сега ще ги върнем върху вратарят на Атлетико. Ян Облак. Да ви кажа, събирам за Лео Меси да го купат за Барс. Можех да играя срещу Барс, аз играх в купата на... Значи, играх за купата на... Чакай. Как беше тази купа, че забравих, бе? Купата на Европа, или как се казва, че забравих. И бях загубил матч срещу Арсенал. Невероятно. Ако смятате, че може по-добре ми вярвайте, защото сега игра срещу Рома. Така че... Стига, бе. Змия! От добрите отбори, които съм бил... Доспа? Чаква, доспи. Да. Така, нека баш си продължим въпроса, нека да се случим на ходощите. Добре. Тъпо капа. Така. Не! Без да искам. Трудово вот. Хи-хи-хи-хи-хи. Така. Хоп. Ей, варди го.
Ще го изпадна. Виж колко леко му го е бил. Вече си я би. Решителната дуспа. Номер 4. Втори, така. И ще бия в десния горен. Победа! Айде, пичове! Победа! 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 Браво е! 4 на 2 дуспи. Добре. 72 монети. Аз не печеля много повече. Има френдли бонус. Добре. Това беше според мен много добър матч. Да. Махни се, бе. Да. Това беше добър матч. Ще спрем клипа и ще почнем другия матч. Даже да не след други легенди. Да. И до